أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هو الذي بعث في الأميين رسول منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين वही है जिसने उम्मी लोगों में उन्हीं में से एक अजीम रसूल मबूस किया। वो उन पर उसकी आयत की तिलावत करता है और उन्हें पाक करता है और उन्हें किताब की और हिकमत की तालीम देता है, जबकि इससे पहले वो यकीनन खुली खुली गुमराही में थे। وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. И той е, който в неграмотните изпратил един пророк. Той чете стиховете на Бога и чисти техните сърца и учи ги книгата и знанието, и те бяха в заблуждение преди това. И той изпрати на другия народ, който до сега не са срещали с тях, и той е всемогъщия и всезнаещия. Преди 9 дни, на 23 март, мина деня на 23 март, в Джамат Ахмадия този ден се упоменават, че в този ден беше основа на този джамат и обещания Масих алейхиссалату вассалам взе бейт. Затова ние всяка година трябва да помним в този ден тези неща, че обещания Масих алейхиссалату вассалам какво беше за неговото идване. Чрез предсказания от Корана и предсказания от пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше, че да отново да даде живот на религията и да имаме истинското учение на исляма. И ние, които претендираме, че ние правихме вашия бейт, ние също да изпълняваме тази важна работа, да използваме своите всичките усилия и да участваме в това. И тези народи, които са далече от Бога, те трябва да имат една силна връзка с Бога. И хората, и това, че хората да изпълняват правата на другите,
най-първо трябва да поправим себе си. Сега няколко думи от обещания Масия алейхиссалату вассалам ще ви представя, в който какво беше цел за неговото идване и нужда за идване, как бяха избъднати тези предсказания от Корана също и от пророка саллаллаху алейхи ва саллям и така продължават, чрез който знаем, че той е истинския пророк. И също джамата да има тези хубави промени, които, както той каза, тези хубави промени, които имаха последователите. И също каза за тези изпитания и болки, чрез които имаха последователите и джамат имаше. И затова ние да представим тези неща пред себе си, че като един колективно един джамат, ние да имаме развитие, а не че обратно да отиваме. То е за своята истина, правейки свидетел на Бога, призовил това на истина, дава сила на нашата вяра. Ако ние ще повторим тези неща и ще представим пред себе си, така наистина ще имаме развитие в нашата вяра и ние тези неща ще се обръщат нашето внимание към нашия цел. Ще ви представя няколко думи от обещания Масия алейхиссалату вассалам, който представи, че той е обещания Масия алейхиссалату вассалам като един явен ден. Тези стихове, които рецитирах, тълкувайки тези стихове, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, този стих каза, че Бог е онзи Бог, който в такава време изпрати своя пророк, че хората нямаха знание за религията и религиозните знания, чрез които има съществото на човека става съвършен и душата на човека става съвършен в знанието на Бога. Нямаха тези неща и хората бяха заблудени. И Бог и от неговия правия път хората бяха много далече. По това време Бог изпрати своя пророк, който беше неграмотен, и Бог този пророк пречисти на тези хора и ги учи учението на Бога, и така те станаха свършени хора. И техните сърца бяха пълни със светлина на Бога и каза, че една друга група ще бъде, който в крайно време ще дойде. Тази група ще бъде първо в заблуждението и няма да имат религиозните учения и знания. Пак те ще станат като последователите. Както първите последователи гледаха, те ще гледат. Докато тяхната истина и вяра ще стане като последователите. Това е доверие, който идвайки в бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам, чрез неговата истина ние трябва да имаме. И нашата вяра трябва да стане така, вяра в Бога, вяра в пророка Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и вяра в истината на ислама. Такава трябва да стане нашата вяра, както беше по времето на последователите. Както ние имаме тези примери и ги разказах в своите проповеди. В традициите пишат, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям
тълкувайки този стих, поставяйки ръка на рамо на Салман Фарси каза, ако вярата ще отиде до небето, тогава пак един човек ще дойде от персийски, той ще докарва тази вяра на земята пак. Това означава, че в крайно време ще дойде един човек от Персия, че за който беше, че Коран ще дойде на небето. Това е тази епоха, която е епохата на обещания Масия алейхи салам, че хората ще забравят учението на Корана. И този човек от Персия е онзи, за който име обещания Масия алейхи салам, че тези нападения на християнството, той ще дойде да даде отговор за тези нападения. Сега не гледаме, че много нападения има срещу исляма от християнство и хората ще изгубят своята вяра. Тази епоха, когато обещания Масия алейхи салам дойде в него живот, тези нападения бяха много силни и те бяха продължавани след него също. И в историята пишат тези неща. В другите думи казваме, това е нападението на Даджал, времето на Даджал, когато ще дойде, много хора ще отказват от Бога. И по времето на Антихрист това ще стане и работата на обещания Масия алейхи салам ще бъде, че той ще поднови вярата на хората. Това, че този човек от Персия, той ще дойде да поднови вярата. В такава положение Масия Мауд и Фарси Осал и неговото време е едно време и работата е една и съща. За това означава, че Масия Мауд е от Персия и в неговия джамат пише този стих. Този стих означава, че след заблуждение ще има правия път и чудесата на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И само са две групи. Първо, последователите, които бяха по времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, които преди него бяха в тъмнина и след това с благословението на Бога, те имаха времето на пророка и чудеса със своите очи гледаха. И гледаха тези предсказания как избъдват. И това доверие промени на тях, така че те станаха като една душа. И в този стих, като другата група, които са последователи, тази група е на обещания Масия алейхи салам. Тази група, като последователите, ще гледа чудеса на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и след тъмнина ще има напътствие. И този стих вахрина минхум, в тази група минхум, че те ще станат като последователите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Каза, ние гледаме тези неща след 1300 години и пак чудеса на пророка саллаллаху алейхи ва саллям хората гледат със своите очи и тъмнина на слънцето и на луната стана, като пише в Даркутни книга, и тъмнина на затъмнява слънцето и луната, така както в традициите пишат. И слънцето затъмнява, луната тъмнява в първия ден и слънцето затъмнява втория ден. И от когато земя и небето са създадени, преди това нямаше това чудо. Преди това нямаше такъв човек, който претендира за това. Това е чудо от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, който хората гледаха със своите очи. И Зусинин
завежда, който трябва да се излиза в времето на обещания Масия алейхиссалату вассалам и обещания Махди. Хиляди хора гледаха и така и огнена джава също гледаха хората. Така и чумата и да спират от хаджлака, всичките гледаха тези неща избъдват. И железния път в държавата да има и хората изоставиха камели. Тези всички са чудеса на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В това тази епоха хората гледат така, както преди това последователите на пророка гледаха тези чудеса. Затова Бог, който е велик, в тази последна група каза минхум, да показва, че те показват тези чудеса като последователите. В 13 века има ли други хора, които имат такава време? Тази епоха, в който Бог създал нашия джамат, от много неща ние гледаме, че то е джамата на последователите. Хората гледат те гледат чудеса, както последователите гледаха. Те имат светлина от Бога, както последователите имаха. Те хората подиграват с тях и имат изпитания и имат тези болки, както последователите имаха. Те гледат помощта на Бога и имат чист живот, както преди последователите имаха. Това е много важно нещо. Ние трябва винаги да помним, че знанието на религията, да имаме чист живот, да четем Корана дълбоко. И това е много важно за нас. Каза, много от тях са такиви, в молитвите плачат и наливат сълзи в сажде, както последователите правиха. Много от тях има, които гледат истинските неща и получават откровението Бога, както последователите имаха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Много има от парите си само за радостта на Бога харчат по пътя на Бога, както последователите на пророка харчиха. Много хора ще гледат, които помнят смъртта си. Това е много важно. Трябва винаги да помним смъртта си. И от сърцето са меки и са богобоязливи хора. Те са много важни неща, които той каза, които ние винаги трябва да представим пред себе си, както беше живота на последователите. Тази е групата на Бога, на който Бог дава помощ и във всеки ден пречисти сърцата им. И техните сърца пълни с религиозните знания. Ние трябва да гледаме дали тези атрибути ние имаме в себе си. И от небесните чудеса те продължават към Бога, както последователите на пророка има бяха. Този джамат има всичките тези неща, които в ахри на минхум пише. Трябваше тези думи да избъдват един ден. След това обещания Масия каза, тази епоха е в който Бог иска, че различните народи да станат един народ и да те да забравят, те да се събират в една религия. И за тази епоха, който е времето на много изпитания, Бог каза в Корана, وَنُفِخَ فِي الصُّورِ وَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا. Когато гледаме този стих в другите стихове, че тази епоха, където ще има шум за различните религии и една религия ще нападне на другата религия, като смърт и ще убиват един на друг. Тогава Бог на небесата на земята в такава време със своите ръце, без светските сили, ще прави една нова система и група и ще събира на всичките хора в тази група. Тогава хората ще разбират какво е религията. И те ще имат светлина и истинския живот. И те ще пият от знанието на вода. Това е много важно. Този свет да продължава. И това предсказание, което в Корана представи пред 13 века да избъдва.
И в това крайно време всичките народи ще се събират на една религия. Само не каза само едно знание. В Корана има други знаци също. Едно, че в това време в реките има малките реки. И това също, че земята скрите неща ще излизат навън от земята. И много нови знания ще има. И това също ще има такива начини, чрез които книгите ще има много повече. И това също, че в тези дни ще има такива неща, че камелите ще ги изоставят. И хората ще се срещат с... И това, че хората ще имат отношенията си помежду си. И това, че ще дадат новини на един на друг. И ние гледаме, че имаме повече такива луксози. И това също, че в тези дни на небето в един месец ще има затъмнението на слънцето и луната. И ще има чума на земята, че всеки град и село ще има чума. И в света има хора, много ще умират. И няма да имат хора. В няколко градове много хора ще умират. И хората ще забравят тези градове. И някои градове те ще бъдат пазени. И Бог ще се ядосва от хората, защото хората забравиха знаците на Бога, който Бог изпрати за своя човек. И този пророк, който дойде да проправи на хората, отказваха на него и казаха, че той е лъжист. И тази епоха ние гледаме, всички тези неща са избъднати. И този път е има светлина. И всичките знаци, които написах, има в Корана, са избъднати за мен. И в тази епоха тези неща избъднати и сега продължава да избъдват. След това обещания Месия каза, когато Бог, гледайки положението на епохата и гледа, че има грехове в света, той ми изпрати да поправя тези грехове. И тази епоха беше такава епоха, че хората след 13 века и пристигнаха до началото на 14 века. И след това аз на хората, написайки и с речи, зових, че този човек, който трябва се идваше в началото на тази епоха, трябва да идва, това аз съм. И имайки помощта от Бога и от силата на Бога и на хората, да ги напътствам към правия път и да премахна техните грехове. И когато няколко години минаха, Бог даде на мен откровение, че това обещание Месия, който за този народ трябва да идваше, и този крайния Махди, който трябва да идва в тази епоха на тъмнението. Това, който поднява в религията, който трябва да идваше от съдбата на Бога. И пред 13 века Бог дал тази блага вест чрез пророк саллалаху алейхи ва саллям. Аз съм този човек. И думите откровение на Бога и толкова получавам от Бога, че няма съмнение. Всяко откровение беше като едно силно нещо, което влизаше в сърцето. И имах тези неща и избъдваха като един ден. И тези чудеса избъдваха. И аз казах, че тези думи са от Всемогъщия Бог, както е Него Коран. Аз не зовя Торат и Инджил, защото хората промениха тези неща, Торат и Евангелие. Не може да казвам, че те са думите на Бога. Това откровение, което аз получих, то е свършено откровение, чрез което аз гледах своя Бог.
И това откровение не само от небесните чудеса пристигна до съвършено доверие и всеки човек, който гледа тези думи от Корана, избъдват тези неща чрез Корана. И за истината има чудеса от небето като дъжд. В Рамазана гледахме затъмнението луната и слънцето, както пишеше, че по времето на Мехди през Рамазан месец ще има затъмнението луната и слънцето. В тези дни също имаше чума в Панджаб, както в Корана тази новина пише, и предишните пророци казаха, че много хора ще умират и така ще стане. И всяко село и град ще има тази чума. И така стана. Бог когато нямаше чум в тази страна, преди 22 години каза на мен, че ще има чума в тази държава. За своето претендиране каза, че аз съм онзи човек, който на време дойдох, за който за Рамазан има затъмнението небето, затъмнението луната и слънцето, както предишните пророци казаха. Аз съм онзи човек, за който, както Коран и другите пророци казаха, в тази държава има чума. Аз съм онзи човек, за който спираха от хаджалека. Аз съм онзи човек, че излиза тази звезда, който беше по времето на Исус. Аз съм онзи човек. Има сега железните пътища, изоставиха камилите. Това време е близо, когато ще има този железния път между Мека и Медина. Преди и сега има там това нещо. И от 13 века хората така пътуваха с камилите, но ще ги изоставят. Тогава този хадис, който пише в Сахих Муслим, ще избъдва, че ла ютракун киласо фала юса алейха, че по времето на Исус, обещания Масия, хората няма да си ядат на камилите. Аз съм онзи човек, за който Бог е дал на него много знаци и чудеса. Има ли някой друг човек, който да побеждава на мен в тези чудеса? Аз клянем се в името на Бога, който има моята душа. Повече от 200 хиляди знаци има в моята ръка. И 10 хиляди, че хората гледаха на пророка Сасалам в своите сънища. И той каза, че аз съм истинския обещания Масия. И в тази държава хората, които имаха много последователите в сънищата, гледаха, че този човек е от Бога. И някои от хора бяха такива. Преди 30 години от моето идване отидоха в света, както Гулабша, името беше, Гулабша беше, в Лудхиана беше, който Мия Карим Бакш Сакан Джамалпур каза, че Иса ще дойде в Кадиян. Той дойде в Лудхиана. Мия Карим Бакш, един добър човек, богобоязлив и стар човек беше. Той в Лудхиана се среща с мен. И това предсказание каза на мен. Затова ходжите много дадоха болка на него. Но той не се обръща внимание към тези неща. Той каза на мен, че Гулабша каза на мен, че Иса бин Мариям не е жив, той е починал. Той няма да се връща в света отново. За този народ, Мирза Гулам Ахмади като Иса, който силата на Бога е правил като първия Исус. На небето негото име е Иса. И каза, о Карим Бакш, каза на своя последовател, о Карим Бакш, когато този Иса дойде, ти ще гледаш, ще ходите, ще станат срещу него. Те ще станат неговите врагове, но няма да имат успех. И до сега те нямат успех. Той ще дойде в света
че тези лъжливи неща, които са свързани с Корана, да ги премахва и да показва истинското лице на Корана на света. В това приказание този боговязан човек каза, че ти ще бъде жив до тогава, че Иса ще дойде и че той ще бъде жив. След това обещание Масия алейхи салату ва салам каза, трябва да помните, че името на Бога е Гафур. И за това той защо не прощава на тези, които искат прошка. Има такива неща, които народите имат. Заради тези грешки има и джихад. Аз се очудвам. Когато аз казвам, че няма джихад, тогава те се ядосват и те вярват също, че тези традиции, които пишат, че Махди ще дойде да истина лива кръв, те не са истина. Те казват, че това е истина, че тези традиции не са истинските традиции. И така и Мия Назир Хусейн Делви много ходжи сега това казват. Те казват, че тези традиции не са истинските традиции. Защо казват, аз съм лъжлив? Истина е това, че Масия Мауд и неговата работа е, че той да спира войници, войни. И с писалка трябва да прави джихад. И това е работата на неговите последователи. Уяс, че хора не разбират това нещо. Колкото се обръщат внимание към светските неща, не се обръщат към религията. Ние също след вярата да гледаме, че ние къде се обръщаме, дали към светския живот или към религията. Че как те ще получават знанието на Корана. Там пише ла ямасуху иллал мутахарун. Трябва да слушат от сърцето. Трябва да слушат от сърцето, че аз защо съм дошъл. Какво е основно нещо, че съм дошъл. Само че подновява ване на религията. Аз не съм докарал нова шария, а нито дам новите заповеди и нито ще има нова книга. Няма да стане така, ако някой така мисли. Тогава той е такъв човек, който е далеч от религията. И шария и набуът свърши на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Сега няма да има нова шария. Коран е последната книга. И не може никой да промени една точка на Корана. Това е истина, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, неговите благослови и учението на Корана няма да свършват. Във всяка епоха те са много свежи. И чрез тези благослови Бог е изпратил на мен Исляма. Положението на Исляма, което сега има, хората знаят. Всичките казват, че всичките слабости и сражения има за мусулманите. На всяка точка те нападат долу. И сега гледаме по-лошо положение. Техните езици и сърцата не са на един път. И ислам е като сирак. В такава време Бог изпратил на мен, че аз да помагам на тази религия и да стана с тази религия. И както Бог е обещал, така той изпрати на мен, защото той каза: инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун. Ако Бог нямаше да помогне сега религията си, тогава кога ще изпрати своя човек? В този 14 век имаше същото положение, което беше в битката Бадър. В този стих има предсказание,
че когато в 14 век ислам ще стане много слаб, тогава Бог чрез това обещание ще помогне. И защо се чудвате, че Бог е помогнал на своя ислам? След това срещу себе си враговете как говорят, разказвайки тези неща, каза: аз не съжалявам за това. Те казва, че аз съм антихрист. И така те лъжат за мен. Затова това трябваше да стане така, че с мен да отнасят така, както с първите пророци отнасяха, че аз да получавам същия път като тях. Аз заради тези проблеми и изпитания не получих, но тези проблеми и изпитания, които нашия глава пророк саллалаху алейхи ва саллям имаше, не гледаме тези примери в живота на другите пророци. За исляма то имаше такива болки, че не може една писалка да пише и няма език, който да разказва тези неща. И това знаем, че той колко велик пророк беше. Ако помощта на Бога нямаше с него, тогава тези планини на изпитанията той нямаше да ги издържи. Ако имаше някой друг пророк, той нямаше да има успех. Но този ислям чрез тези проблеми той е разпространил. И как гледаме, че какво стана с този ислям, какво направиха мусулманите с този ислям. И те не вярват в онзи човек, който като обещание Масия е дошъл, който е дошъл да подновява религията. След това той каза: чрез своите книги аз представих този начин, който дава успех на исляма и дава победа на исляма над другите религии. Моите книги в Америка и Европа отиват. Бог дал знание на тези народи. Те разбираха от моите книги. Но когато пред един мусулманин аз представя тези неща, и той става враг на мен, че той е като люд и иска да убива на мен. И ние гледаме тези неща, тези хора правят срещу ахмадите, въпреки че учението на Корана беше идфа биллати хасан. То учение беше, че ако е враг, че с добър начин да отнасяте с него и с добри начини да слушат тези неща. Аз кълня се името на Васия, могъщия Бог, че аз съм от него. Той знае, че аз не лъжа. Ако чрез тези чудеса, които Бог е дал на мен, казвате, че аз не съм от Бога, тогава трябва да кълне се на Бога. Дайте някой пример на такъв лъжлив човек, че всеки ден, когато ви казва, той е лъжлив, който лъжи на Бога и пак да Бог помага на него. Дайте някакъв пример такъв, че някой лъжлив човек да има успех, който лъжи срещу Бога и пак Бог да помага на него. В съвета, Джамат Ахмадия, който има в целия свят, то е един знак, че помощта на Бога е с обещание Масия алейхи салам. Той каза, че трябваше, че Бог да убива на онзи човек, че Бог да убива на такъв лъжлив човек. Но тук ние гледаме също това. Аз кълня се името на Бога, аз съм на истинския път, аз съм от Бога. Но на мен казваш, че аз лъжа. И след това Бог на всяко изпитание, който народ срещу мен, помага на мен и дава победа на мен и пази на мен от лошите хора. И такава помощ, че сложи в милиони хора, сърца на милиони хора в моя обич, а не само в Индия, в Европа, Америка, Африка, Саут Америка, Алджазайр,
Австралия, Австралия, в арабските държави. И хиляди хора, в сърцата на хиляди хора Бог сложи моя обич. Това е едно чудо, че има ли такава чудо за някой лъжлив човек? Това е истина за мен. Ако ще покажете някой този лъжлив човек, че той лъже и той лъже срещу Бога, и след това Бог е помогнал на него така и толкова време той да е жив и да изпълнява неговите желания. Трябва да покажете някакъв тези светлини, които идват от небето, трябва да гледате на тях и да бъдат благодарени, че Бог е помогнал на тях на време, както Бог обещал и в такава лошо време помага на тях. Но ако те няма да гледат този благодат на Бога, тогава Бог няма да се обръща към тях. И Бог ще помага на своя човек. Аз казвам с много сила на тях, че Бог желае това да даде победа на исляма на другите религии. Сега никаква ръка и сила да стане срещу силата на Бога. Мусулманите трябва да помните, Бог чрез мен ви дал тази новина. И аз своето обещание дах дух на вас. И сега вие слушате и да не слушате, това е вашата работа. Това е истината, че Исус е починал. И аз клянем се в на Бога, че този човек, който трябва да идва, аз съм. И това е истината, че живота на исляма е в смъртта на Исус. Каза, че моите врагове на всеки ден Бог показва чудеса. И аз клянем се името на Бога, както той говори с Ибрахим, и след това с Исхак, и Исмаил, и с Якуб, и Юсуф, и Муса, и с Исус, синът на Мария, и най-на последно с нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям. Той говорил с него, че той получил най-хубаво откровение. Така той дал на мен своето откровение. Но това аз получих само чрез подчинението на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Ако аз не бях от народа на пророк саллалаху алейхи ва саллям и не бях подчинил на него, и въпреки че моите дела да бъдат като планини на света, аз нямаше да получавам това откровение. Сега няма друго пророчество, освен пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И освен шариат трябва да идва пророк. Аз съм от този народ и съм пророк. И аз говоря с Бога, получавам негото откровение. И това е една част от пророчество на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И това аз съм пророк и аз съм като зил и съм от неговия народ. Затова и пророк саллаллаху алейхи ва саллям няма унижение чрез това. И това откровение, което аз получавам, е истина. Ако за една секунда ще имам съмнение, ще отказвам от своята религия и моя живот се свърши. Тези думи, които Бог е дал на мен като откровение, това е истина. И както е слънце, никой няма да съмнява в това. Така и моето откровение има светлина, който идва от Бога от над мен. И аз вярвам в това, както на книгата на Бога. След това каза тази работа, за която Бог изпрати на мен, е тази работа, че и да има силна връзка между Бога и неговото създание. И с обич трябва да има тази връзка да стане по-силна и да има мир в света. И тези истини, които са свързани с религията, трябва да излизат наяве. И това, тази духовността трябва да излиза. И силите на Бога, които влизайки в човека, чрез молитвите излизат навън. Те като
примери да идват, да показвам тези неща. Най-повече това, че единството на Бога и където който няма сега в света, трябва отново да садя дърво на единството на Бога пак в народа. И това се стане със силата на Бога, който е Бога на небесата на земята. Бог възпитава на мен със своята ръка. И той е дал сила на моето сърце с откровението си, че аз да стана на другата страна. Той приготви тези сърца, които слушат моите думи и подчиняват на мен. Аз гледам, че Бог е изпратил на мен в света и има една революция в света. В Европа и Америка онези хора, че казваха, че Исус е Бог, сега те отдалечават от тази вяра. И сега много хора има такива, които отказват от тази вяра. И този народ, който предаде отците си, служиха на идолите, много хора от тях разбираха това, че тези идоли са нищожни. Тези хора нямат духовността и само няколко думи те имат, но няма съмнение, че много хиляди и много лошития те хвърлиха от гърлото си и те се приближават до единството на Бога. Аз се надявам, че след малко време с помощта на Бога много хора от тези народи ще влизат в истинския единството на Бога, чрез което съвършения обич и съвършения страх и съвършено знание има. Това е от Бог е дал откровение на мен за това. В тази държава Бог е направил така, че много бързо различни народи да станат един народ и да има мир в света. И всеки народ и има тази мризма, хубава мризма, тези различни народи в един ден станат един народ. Нека Бог, мусулманите в света, да разбират тази истина, да разбират неговото претендиране и скоро да правят бед на това обещание Масия и Махди, който Бог е изпратил за подновяване на исляма в света и ние да изпълняваме целта за своя бед за Ахмадите в Пакистан и Алжирия. Искам да казвам, да се молите за тях. И пак има много лоши временни проблеми за Ахмадите. Не може да казваме, че те имат мир. Всеки ден има някакво събитие в Пакистан и така и в Алжир. И хората не са добри. Пак те искат да отварят дела. Нека Бог да пази всеки Ахмади в Пакистан и в Алжир. И във всяка държава на света, където Ахмади има болка или проблеми, но също Ахмадите трябва да се обръщат внимание, че те да се навеждат пред Бога и да се молят и да изпълняват човешките права и да поправят положението си, да имат една силна връзка с Бога. Нека Бог да даде възможността на нас всичките. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.